Jasne, ja mam wszystko już zrobić. Ej, to jest kampana, która udari poczaniaka w timer, my se sprowadzisz, od teraz jej chyba to drem. Se w nejak pokrylien vrime, baba ci počala, jak pišće. No, običan baba mi kad mi vyto. No, šinci, man. А, какво правиш тук, ама? Какво беше ти, бе? Куклич, бе. Найс. Та се на... Та се долу в бейсмата. Не? Бейсмент не съм... Да, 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 взе го тук, що. Та се в бейсмата. Панах една кукла. Те сега всички... Майк ти тъй, майка е... Бягат, тя да се изяща резерия. Това се е долу. Има следва мамичката й. Долу, долу, да. Направо ми изкара къл. Отключвам бойлера. Окей. Запалил съм. А къде има маче за бах майката? Аж да паля, бе, да. Ако имаш дърво, не е. Да не да остана сами, да не мога да възапаля. Не че... Аре гори по-бързо, бе, пача. Тих са супер бавно за... Не, не. Не, не. А, да бе, аз съм... Аз той Жорката сложил преди мен и към към... Цъкнах и тя са появили. Може 6 имаме. Ще се ще не стане. Той дърво го стоите за тука. Ще взем от по-далечните кукли. На тавана има дърва. Тя ще стане. Тя може да се успокои. Без ти нямаме кукли на близо. How cringe is this? Намерих малка. Вземете ми ключовите. Ти умря ли бе? Аз се взех ключовите сам. Да, аз умрях, ама то огъня гореше. Веднага се възродих като куче. Лу. Аз имам черна. Ме аз ще пусна една розова. Аз ще пусна една розова в ти. В стаята? Ми да. Няма да е лоша идея. Добре, аз тям да търси тогава. Имаше още една розова в бейсмата някъде. Аз тям да търся черна. Та се тука до боля, да знаете. Намерих черна. Аз ще потърся другата розова. Оп, намерих и аз една черна. Черна, добре. Та се кача нагоре по стълбите, обаче все още нямам мачес. Намери ли черна? Слеза надолу. Ме, ако не да палим, още три. Слеза надолу към бойлера. Ей. Тя сега там. Абе, но сяма следва. Да, наистина, тя стои там, човек. Аз мисля, че следва, защото имаме, като имаме кукли в нас. И ми хубава, ма. О, какво правиш тука, ма? Палети. Идвам. Я, ако искаш другия вариант, тя да я успокоиш, ако влезе. Давай, ако влезе, ще я успокоя. Може да се носим по една розова да има тук. Фак, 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 фак. Горе, горе, идвам. Не, не, плиз, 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 плиз. Той там и спами тонто да бъде, който да е фарсифициран. Що ти сега влее, усещаме. Ари, бе! Дай му! Браво! Браво, браво, браво! А, тя ще изляза. Ресма. Да ма фани, да се ресма директно от огъня.
Ако не дойде зима, пожара. Не, тук е, тук е Панама. Чакай, бе! Това майката. Не дей, не дей да купа. Не, няма да й дам, чакаме да спре само да може. Чакам. Кажи му, че гори огъня, да, бейби. Може да го ставиш двете кукли долу. Оставайте розовите вътре. Взехте ли му ключовете? Не. А къде е другата розова, която не ще я дала? Е, бачо, кукла, ама не мога да я видя. Аз намерих. Аз чухай тука някъде, ама... Дропна още една розова долу. Добре. О, то са пред мене! Точно е там е, той точно е там е. А, намерих розова. Пуснах! Еш, защо не я гониш, бе, човек? Панама. А, спаси ли ма? What the fuck? Да, дадох. Давайте, търсете черни. Тука има розова пак. Не, да се... Аз я пуснах! Вие пуснахте розова. Не бе, аз ползвах твоята. А. Ремонт е на розова, да. Аз взех също една розова. Почти всяка стая, дето е бедрум стая, има розова кукла. Тука хол... Е, тука холкия не е отворена, там има кукла. Ей, къде бе, човек? Е, тука те е напред. Да. Ей, това е куклата малка. Ей, сега я чуха, ма... А! Къде е тая кукла тя донозва, човек? Черна. Нямам лут, бахта пака деца. Аз за пак. Да стана две. А? What? Не, розовата изгорих розова кукла, бро. Имаме черна кукла обаче. Аз имам розова. Ако я пасваш направо към ви пред мене. Гарва имате ли? Аз имам. Тука има също. Мисли? Бягайте към бойлера. Бягайте. Имам и мачес вече, така че. Чакай. Пусна бялата. Вземете една розова да има ако близи бойлера. Екаре. Може една черна трябва да намерите. Защото иначе стана тя стане червена. И не можете да я пати файлата. Да, не можем, да. Трябва да бейте наведнъж. God damn it. Ти имаш черна. Ими ти ще стоиш в бойлера. Sorry, бро. Нямаше да ходя да търся, тър. Търси най-ти лева. Ти си 9 лева, бе, брато. Мокни вачка, бе. Панама. Ей, дай, па. За жалост на фана. Ще имаш търбо. Ще да взема за търпане. Бойлера е запален. Дели? А, добре, идвам. Идвам да са хилна. Аз търся в момента. Та е тука. Една кукла остана да нам. Тя 20 секунди няма бе. Тя е тука май в мъзеш. Тя тази кукла може и в газа да се изаврява. Не гори вече. Чакай, аз я пак мога да го запаля. Добре. Така, ти се черна. Само че сега няма ми дърва. Панама, въпреки че пусна кукла. Нещо... Йора, долу. Не знам, нещо не мога да хващам. Отивам. Отивам. Само да намеря пътя. Иба! Фак, къде той? Брата си, бях до ния.
тя мисля да ме фани. Избяга. Къде ти бе, брат? Е, естествено. А, намери куклата! Намери куклата в мазата! Добре. Ама съм кукла. Фак! И не мога да намеря къде сте. И не мога да намеря... Аха! Аааа, толкова сме близко, толкова сме близко. Малък ли съм аз, бе? Не знам. Бойлер, ниц, лут, добър, аз съм голям. Ами аз имам луда, ма. Ставай. Ама съм малък. Ими хора, отивам да търся дърва. Тя тъс е тука, брат. Не, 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 аз ще отпреди, ако му фани, фани. Фана ма, фана ма, фана ма, шубай. Вихте ли, майка шиба, тука та шиба. Виж го е. Съп, дюд. Къде е? А? О, тъс му е да е бем, го лаури хоу. Ну, what the fuck? Hey, the front door just opened. Ние спасяваме. Мале сънто колко е нисък, нещо ми се бъгна играта. Супер сте ниски, чек, виждам ве отгоре. А, да, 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 случвало ми се и да. Снял съм 2.20, пък ви сте 1.80. Да. И ни пак сме високи, не? Примерно. Yeah, let's get the fuck away out of here. Ah, fuck that bitch in the ass. You wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments. She is really awful. So for your next job, there was a house that a couple died in. The Withers residence. Oh, a former pizza delivery. Колко е часа? 9.40. Так. Както кажете. Трябва наново да почна да направя лобито обаче. Окей. Ако искате.